Чакайте малко. Чакайте малко, ние сме на улицата. А да не мъйте ли се вънка? На улицата съм. Защо да не снимам? Какъв е проблема? На майките пукът е проблема. Ясно ли ти? Деца направят към буклук. Моля. Изчезва от тук. Вие кой сте, първо ми се представете, защо ни го пишем на улицата? Пишем във вестниците много често. Вие кой сте? Чува се, който говоря. Искам Мишко. Вашето име. Ей, Мишко. Чакайте. Не ме гледай. Не посягайте. Да, аз ти посягам. Само му казвам. Взимаше шибалата камера и се маха от тук. Ние сме на улицата и искаме да най-цивилизовано. Куташим на липа, ще кажа майката му. Какво ще стане? На улицата, ако ме удариш, имаш ли право да ме удреш на улицата? Няма да те удара. Ела вътре, ела. Ела вътре. Ще вляза с камерата вътре. Ще вляза с камерата вътре. Ела, само ти. С камерата влизам. Майка ти, бухнула. А може ли да все пак да цивилизовано да ви кажа защо сме дошли? За какво си дошли? От такива като вас сме накладили, че ясно ли ти? Шива на кучко. От такива като вас. Майка ти, бухнула. Да предадете на Мити очите, че искаме да говорим с него. И защото няма да го видиш. Аз съм Войчо, ясно ли ти? Защо да не го видя? Защото от такива буклуци като тебе сме на това дирече. Той бил задържан преди два дни. Моля! Подписал е протокол. Кой спи? Подписал е протокол. Абе, изчезнал тук, ще ти иба, майката, курва, ще ти иба.